Къде са партизаните? Да го превземат това. Това беше преди 15 години. Нищо не сте направили. Е, тук Жичков да ни освободи сега от това. Ще чакат гората. А, бачно. Аз ти вътре е това. Ще закачиме вече. Де ще избие? Често ли? Ама не, то е комплекта. На Иван Басов. Има надлез надежда. Даме, даме, страшно. Да, надлез надежда. Има ли партизаните, които са ни да го превземат? Нека петото на партията. Сега става само за докарат Митко бомбата, ще става сега. И нека ти подръзва тихи. До Иван Басов. Къде отива сега? Надлез надежда е сега. А после ще отидем до Иван Вазов. После направо, да. Иван Вазов. Дайте да ви снимам двамата сега. Само ми го нагласете. Готово ли е всичко? Да. Добре да мигам. Не, то си мига. Моля, да снимай насам, насам ти. Айде га. А не, пред него. Зато ли пред него да? Починеме тук и къде от другата има чашка. Чинете за поеда. Да, ама да си. Дай, трябва да го. А, я ще вам е по...